да произнася, но важното е, че ще покажах това, което съм построил и вие поне, нали, следователно ще може да видите дали съм за този сървър. Значи, нека да обясня някои неща. Ето, нали, сега само това съм направил. А това беше от миналата кандидатура, където в този сървър бях прият, но затвориха сървъра. И да, аз съм прецакан, защото на празно си правих кандидатурата. Да, това няма значение, защото това всичко аз съм го правил, всичко аз съм го измислял. Да, за сега само това така ще съм направил, нали, всичко е мое. Всичко, което е направено тук е мое. Но просто това съм го направил много преди. Оградата използва за друга кандидатура, тук имаше друга къща. Да, тук този път нищо не бях сложил, не съм сложил ли. Виждате как изглежда отпред. На мен доста ми хареса как изглежда. Виждате, дори съм използвал тия новите дървета. И тук да. Виждате как изглежда. Тук направих покривни прозорци. Доста интересно се получи. Няма какво да покажам вътре. Всъщност ще покажа, но то всъщност не е много, защото нали, аз не съм много по завеждането, иначе нямах и много време и се притеснявах, защото може да свърша времето и да съм прецакан накрая, само защото го правих. Между другото, тук сега в момента, като видях това празното, ми хрумна нова идея. Може така да се направи. Да, сега. Да. Значи ще снимам сървъра, както в миналия сървър. Снимах един-два епизода и след това затвориха сървъра, което беше пълен фейл и на празно бях направил всичко това. Да, за цялото бях си играл много време. За къщата не. 2 часа от вчера и 2 часа от днес. И вече съм готов. Ето вътре как изглежда, доста грозно, защото нищо не съм правил вътре. Повече ми хареса първият етаж. Ето и таваната стая, в която само е осветено, нали? Ето виждате, нищо проблем. Баси грозните прилепи. Накацали са като на война. Да. Нека продължаваме. Да, това е толкова, какво друго да продължаваме. Аз знам ли другото тук. Исках да направя, нали, друга ограда, нали, нова. Вижте, тук ще я правя някакви нови неща, но да, отказах се и накрая реших да използваме тая. Ето го и майка от миналата кандидатура. Ето го. Там още един майка. Това трябва да е между. И да, тук пак пробвахме някакви работи. Да, това е света, в който ти прави кандидатурите. Нали, тук сега тая втора кандидатура в този свят. И да, дано да бъда прият. Главният е Ватафаник, БГ. Мисля, че така беше. Да, Ватафаник. Ник, аз съм свикнал да му викам Ник, защото, нали, прежия му Ник беше просто Ник. И да. Дълго е се обясня, сега няма обяснявам и да. Дано ти хареса Ник, аз съм Iron TNT. На 14 години съм и това е всичко от мен. До виждане.